Добро утро, машинка G. С поредното тъпо клипче като това знам, че ни липсах особено много, но това не ми пречи да се не трапя като поредната плешива стримърка, която миналия път ми каза, че няма Max Win на Sweet Bonanza. Затова съм депозирал около 4000 лева или иначе казано 2000 долара в сайт, в който принципно не играя и избягвам да играя. Но за целта, само и само за да покажа, че аз мога да хвана Max Win на тази игра и че има такъв Max Win на тази госпожа от Садово, съм решил да набия ни 4 бонки рано сутрин около 9 часа сутринта българско време. Така, преди продължим към клипчето, ще помоля лица, които нямат 18 години да напуснат моментално този клип, както и този канал, както и планетата Земя. Ако нямате пари, които да загубите, моля не играйте хазарт, не гледайте на хазарта като начин на печелене на средства. Не гонете вашите загуби, както обичайно правя аз. И от 15 бона плюс да сте на 15 бона минус, но това е отделен въпрос. Трябва да сте мега прости като мен и с ментални проблеми. Сега трябва да намалим само, че звукът, че тази игра ще ми надуи главата. Така. Започваме, не мислих да го гоня, нали, не искам да го гоня на ръчен, ще го купя направо. 1К, естествено, набързо заналяваме се клипчето, ще е около 45 секунди, докато свърши бонус, се предполага. Така, първи бонус, 50x, добре, не го хванахме, няма значение, това ни пречи да ми слюпка една хилядарка, ето тук, както обичайно искам да ги видя. Отново ни хванахме 250x, естествено, някакво се случи, някакво се обърка тук, ако ми изби бонуса поне половината, аз много ще се радвам. Просто това клипче ще е много по-бързо, отколкото очаквах, мисля, че. Да. Добре. Това ни пречи да купим още един бонус на 1000 евро и да приключим клипчето, нали? Рано сутрин, река в гърба, ако искаш, ходи да ревеш някъде до... Да, доста добре. Ето за това ни играя в този сайт. Да. Може ли да ми дадеш поне 5 долара да имам за кафе днес, къде да си купя? Не искаш да минаваш, ясно. Доста добре. Добре, да. Клипчето мисля, че приключи. Благодаря, че гледахте, нали? Топ печалба, както винаги, в гърба 2 бона. Това ни пречи да напием още едни. Se чудя дали да ни набия. Ето нямаме пари. Доста добре. Какво ще правим? Какво трябва да правим? Радваме се на живота. Живота е прекрасен. 3-минутно клипче, доста бързо. По-бързо от моя секиш, който правя обичайно. Този секс не ми хареса рано сутрин. Беше твърде груб за мен и струваше доста дебел. Показах, бе. Тук съм отново. Реших да продължа да напивам, нали. Ако секиш е такъв рано сутрин груп, дай да го направим още по-груп. С едни нови 2 бона в сайта. Така че някакво да се обърка. Ние сме хората, този път ще играем малко по-разумно, като първия бонус е на 840 долара. Надяваме се да хванем вече тук, нали, този не е супер бонус, който да е. Поне се надявам да даде 840, мога да ги прежаля. Да, мисля, че този клип ни върви много успешно. Добре, тук имаме напредък, между другото имаме цели 109 лева, евро, извинявам се. Да, нещо ще дадеш ли? Не искаш да дадеш, окей, доста добре. Тая игра наистина доста ми харесва. За това ще дам 1000 долара. Няма какво да се обърка, тук съм дошъл за Max Win рано сутрин, или в 10к в гърба, или просто някакво да стане. Добре, 6 долара. Тук съм изкарал точно колко дия да си купя туалетна хартия, с която съм се надрискал с 4 бона вътрешно, рано сутрин и едно кафе. По-точно ми стигне за една ролка туалетна хартия. Да, окей. Доста добре, доста. Харесва ми. Доста ми харесва. Тук, нали, продължаваме. Оп! О, тук е добре.
Тук усещам, че тук е играта вече. На 12 долара, ако хванем нещо окей, ще избием предния депозит и този, който направи. Държиш ми 4 бона. Give me my money back. 2x. Добре, 4. Тоалетна хартия плюс 2 кафета. Окей. Да, нещо. Екче, нещо да... Не, няма желанието. Добре, разбрахме. Да. Играта, както виждате, уникална. Скъсваме от печалби. Мисля да ходя да прося съвсем скоро, ако не ми даде нищо. Да. Естествено. Топ игра, топ. Някакво... Част втора. По-точно трета. В момента се очертава ли да сме 6000 долара в гърба рано сутрин или просто да избием 6 бона на дъртия. Какво правим? Отново топ стратегия. Влизаш, бонус бай 1к. Направо ми се реве, не ми е смешно, но това няма никакво значение. Дъртия той те удря в гърба, както Sweet Bonanza. Не се отказвам лесно, казах или ще 22x просто. Не мисля повече да играя казино тези дни. Уникални печалби. От 6000 до момента ми е дал колко да си купя една ролка тоалетна хартия и 4 кафета, което мисля, че ще ми стигне за около 3 дена да преживея с това нещо, без да ям. Тъмън ще се втърля. Как казах в началото на видеото, май плешивата принцеса от Садово ще се окаже права, но тази игра няма максвин, той няма печалба какъв максвин да гоня. Тук ако нещо 1000x, 100x, ако пуснеш, ще е окей, нали? А не искаш ти? Добре. Няма никакво значение. Няма какво да ме спре, ще го гоним на 20 долара. Просто. Аз мисля, че ще го хвана между другото. Имам такива наблюдения. Моите наблюдения не. Едно такова. Не. Тук е 6 бона в гърба. Чудя се да продължа ли или да ни... или да избия 6 бона с още 2 бона депозит. Доста интересна игра, доста интересно така сутрин да се набиш около 6000. Ден им започва ударно прекрасно, даже никога не съм си представил, че така може да започне мой прекрасен ден. Да. Както казах, няма какво да се обърка, днеска съм решил да хвана Максвина. Така че продължава с принцесата. Да, yes, come on, baby. Така съм дошъл вече за Максвина. Депозит номер 3. По-точно, да, 3. 6 бона. Благодаря много. Не, това е 8 бона вече, 7. Значи, сега в момента е ли да изтегля 1000 долара и да приключа просто. 7 бона, ако изби тази принцеса, направо ще си изнямам всичките видове канали и ще спра да стримам за неограничен период от време. Абсолютно нищо както предните 5 игри. Пропускаме ексове и не ги даваме. Надявам се днеска поне една игра да избие това, което съм ми купил. Не печалба, надявам се избиване. Добре, може би ретригър. Естествено, може би няма да ми го дадеш днеска, трябва да сменя просто всичко. Добре. Добре, X някакъв 5, 10, 2, 1, нищо. Доста добре. Тук ще гоня до 1000 долара на ръчен, ако даде, ако не ще го купя отново, защото няма какво оставим, брат, трябва ще го дипна на 20 долара. Надявам се наистина 7к до момента, ако изтегля в момента съм 7к вътрешно. Супер X не го хвана много добре, просто не мисля, че има какво да се обърка в тази игра в момента, за да ми даде нещо.
Продължаваме. Тук е нещо, някакъв екс просто метни. Доста добре. $50. Няма тук ще го дигна обаче, защото не мисля, че дори да ми даде някаква печалба ще изби предния депозит, който направих. Добре, на 20 кинта принцесата не мога повярвам ми играй за разлика от свидоманцата и дъртия. Игра не дава просто добре екс, тук 1000 екс мога правя. Добре. 1.6, добре. Трябваше да хване екса и нещо ретригър, че ще е супер. Моля ти се, не ме остави на 1.6 само. Тук трябва да изби, защото добре. Екс. Не. Сериозно на 20 лева, 20 лева, кама на $20 такова ще ми дадеш 1.6, 1.8. Доста зле. С 8x това е просто... Добре, нещо да... По-така. Тия лунички ни хвана. Лошо. Това ни пречнем. Продължаваме да гоним на дебело, докато не се изпием. Дори мисля, че това не е нейния залог, защото тя ме обича, тя е решила не иска да ми изби предните 3 депозита, които направят общо 8000. Затова ще играем на $32 до 2к. В случай, че не даде до 2 нищо, ще купя на 2к. И каквото стане, повече няма наистина да депозирам, защото не виждам смисъл да вкарам още пари при положение, че вече съм набил. Той не може да ми избие един бонус. Дяволите, просто ми дай нищо. Така, започва окей и приключва не окей, както предните. Екс, добър екс, тук 20-30 екс нещо да хване е много окей. Добре, 22 екс го пропуска. Майко, няма какво да се обърка просто в тази игра. Не мисля, че ще имам наистина някаква печалба. 8. То просто не ми дава нищо, каквато игра да влезна не ми дава нищо. Абсолютно нищо, той не повтаря даже X. Някакъв. Повече от 8x аз не съм хванал тук. Той даже не играй да... Това не е реал. Не с какво се случва. Супер! Искам да ми напълниш целия екран сексове и да ни хваниш нищо просто. Това ми е любимото. Нещо бонусче. Нещо някъде. Добре хора, видимо ще приключиме както сме започнали. Не е окей. Благодаря, че гледахте това клип, ще още на отказ, защото спирам, депозирам, изкарвам и така нататък. Благодаря, че останахте с мен. Мога да видите прието клипче, което е за giveaway. Ще ви раздам някакви кинти там, така че без никакви допълнителни условия. И вие сте, не правете тази тъпотия, която аз направих днеска. 5 минутен клип, 8к в гърба. Не знам какво да ти кажа повече, мисля да се откажа от този занаят с стриминга за казино. Няма да ми се получи, тъп съм, нещастник съм и просто не ми се получават нещата. Не правете такава тъпотия, както аз направих рано сутрин. Както казах, благодаря ви, че останахте с това клипче. Лайк, сабскрайб бутончетата, знайте ги работи. Ус!